И здравейте хора, аз съм Falcon и тук сме в една нова поречка. Не знам как ще наречем. Бив нещо такова. И да. Значи тук сме в един World, къде ще казвам. Само да псъмкате. Защото лаги като с шейдери и снимам. В принцип като с без шейдери снимам. Не се чакава по 60 пъпса, обаче сега вада само 27. Около 30 пъпса. Да, сега тега. Да, нямаше. И тук ще вкарвам къщи, които ще в различни стилове, главно в този стил, който ще видите сега, защото това е първата къща в такъв стил и доста ми хареса. Доста ми хареса как се. Като за първа къща в такъв стил ще се получи добре. Не. Значи, стилът по принцип използва главно, поне да видях от Джибико. Каналът му ще бъде в описанието. И аз опитах да строя в такъв стил. На мен лично ми хареса как се получи. Като цяло това е. В принцип сега не нямам най-дърго PvP и такива неща, защото в момента точно нямам интернетът ми има проблем, някакъв технически проблем. И нямам интернет и да. Да, само в следващите епизодите на нещо. Да. И така, да ви покажа, не знам клипа дали ще лаги, просто не знам дали как ще върви с шейдерите, но ще игра с шейдери. Така. Мисля, че тези шейдери са най-подходящи за точно най-много ще отидат с това. Този вид. И да. Да ви я покажа така отстрани. Като цяло съм използвал олк необработен, но обработено, ливав клей, тъмно ливав и този клей, който е light blue, нещо такова. White blue, не знам. Някакви лукове се почава вора. И да, ето така изглежда отстрани. Ето това тук е една малка вятърна, нещо като вятърна мелница. Не е вятърна мелница, просто това гордото, което се върти като духовен вятър. Да. Ето така. Да. Тук съм направил няколко подпория, така да попират. Нали, тук тази част, която излиза навън. Нека влезем, ето така е входът. Направил съм го малко по-интересна къщичка, не от обикновените, които строя. Лично мен ми харесва. Да. Ето така влизаме от тук. Тук виждаме на стълбище. Ето тук минем мени чест. И да, тук виждате на бутичка, това е другият изход и също така и вход. Интересно какво се получи. Така, няма тук. И тук вече си имаме до лява, т.е. десният покрив. Халя, сега. Да. Така изглежда тук. Не бих могъл да му правя така. Не знам. Ето тук малко честове, като за да се оттам някакви айтеми. Тук продължаваме нагоре. Стигаме на тераска. И да, тук се качвам още малко нагоре. И стигаме до леглоте. И често. Тук са някакви плащаните. Тук ще ми е леглото. Това е пример къща, като мога да построя. Начало правим сервер, ако ме приемат. Или пък синглплеера, ако ме приемат. И да. Върнахме с хора. Къде са хора? Да. Тук е стигнал, да.
Тук ще има концепт, обаче така изглежда с тераска, която има доста хубава гледка. Само да увеличим малко чъмковете до също така ходи. Оставим фото с кол. Не съм чъмка с колко сега. Малко. 4 не се вижда нещо, ама пак 4. Ето така, тук продължава нагоре и стилно талант. Последният е трябваше където попам с тераска. И като цяло това е от моя, така го кажем, моето показване на къща. Като така съм използвал, значи като подложите съм използвал Cobblestone Wall. Не знам просто. Може да използвам тези така, които съм използвал тук, Brown гласа. Пак се получава добре, мисля, че Brown гласа, т.е. бяга гласи авиафите стъкла, т.е. доста добре става като цяло с тая комбинация, айтеми от нещата, с които сме сприли. Принцип, къщите, във всяки се включи, може би ще направи някаква мелничка, някакъв тауър, където не, това в принцип се пада тауър, но това по-скоро се пада, като според мен, нали, се падат къщите, където да ви лепелце някакви честове, не честове, но някакви честове. Да, това като цяло е, според мен си е доста добра. Къщички, в принцип, покривите им производят така, както е този, който е много малък и не сте починал добре. Как получи според мен, на мен се ми хареса. Като за първи опит в такъв стил, мисля, че се получи сравнително добре. Също така си стили шедери. Да. Тук може би ето така ще бъде по-добре. Върнахме се хора отново, прекъснаха. Да. Да, тук се ви стигнал. Пишете в коментарите дали искате още епизоди на нещо, което още не съм измислил име. Не знам кога ще имам интернет и кога ще мога кача чупа. Сега сме 6. Сигурно не сега нямам интернет. Но надявам се на себе ми да бъде качен. Да, хора, скоро каналът на Бико ще бъде в описанието. В принцип, ако Бико го гледа, ако може да напише в коментарите, дали му харесва, да ми каже някакви, ако може, някакви забележки за самият стил, как някакви забележки ми даде, някакви съвети, ако може. В принцип, не обичам много целите къщи да сме клей. Както тази. По-скоро, в принцип, къщите ще са ми покриват от клей и останалото цяло ще бъде от стонбрик и от тихо, тя може да сваля така. И да, хора, но в следващия епизод пишете в коментарите, лайкайте и се абонирайте. Но скоро.